Honda CR-V 2013 година, 2.2, 150 конски сили, 4x4. Абсолютно всички екстри. Keyless, навигация, камера за задно виждане, подгреви на седалки. Ето, без нито един прибърздисан детайл. Топ състояние. Ето, гуми до 2023 година. Отлично състояние. Ето, ксенон, LED светлини. Ето, кожен салон в отлично състояние. Keyless. Ето, памет седалки, панорама, отваряща, салона в отлично състояние. Ето, реални километри, 214 000 км, навигация, камера за задно виждане, климаторонник, старт бутон, сервизна книжка, подгряване на седалките. Ето, никакви грешки, отлично работа на мотора. Ел багажник. Ето багажника. Отлично. Топ състояние.